Добър ден от столичния зоопарк. Всеки казва: о, колко обичам животни, как мога да си гледам слонче, да си го галя по цял ден, да си го обичам, да си му давам храничка. Дали е толкова лесно според вас? Хайде да разберем от първо лице, от хората, които работят тук в Софийския зоопарк. Тонка. Да. Къде се намираме? В помещението на хипопотама. А къде е той? Навън. Има ли възможност да влезе сега? Не. Ти си го вързал на каишка. Да. 18 години, 1 месец и 10 дни съм тук. Твоята дейност каква е? Да му изчистим, да му измием, да му сложим вода, сено. Тук мирише интересно. Колко хипопотама има тук? Един. Как се казва? Норма. И говориш ли си с него? Да. Е, сега, ако ти искам, мога го извика. Норма, хайде отваря уста. Бале, а галил ли си го някога? Ето. Не те ли е страх, че може да ти отхапа ръката? Отиваме сега към басейна. Тук само хипопотамите ли го обитават? Да. Леле. Е, това е басейн. Хипопотам всичко пред този басейн. Тоест изхожда да се пишка. Да. И ти го чистиш? Да. Всеки ден. Брат, това тегава работа. Е. Значи всеки ден се източва водата. Да. И после се пълни басейна на ново. Да. Ах, то Норман, по-малко диня му давай. Гледай какво става, той не се спира. За какво мечтаеш? Да си работя с животите, да ги гледам. Това е твоята мечта? Да. И това искаш да правиш до края на живота да. Си? Искаш ли сега да ми покажеш клетката на слоновете, да може да я почистим? Това не е много приятна работа, май. Не. Ей, що ти го каза, значи тук е много тегаво положението. В момента се намираме в зоната, където са големите тревопасни животни и мирише ужасно. Като си дам лопатата, вкарваш песък. Хайде! А тоя пясък сега какъв е? Да спътна на него. Тоест това е спалнята на слоновете? Да. И това е техния матрак. Може ли аз да опитам да видя твоя мъжка работа малко, че аз на компютър работя. По-така съм се изнежил. Ма те пикали ли са тук? Това защо така е мокро? Да. Ох, братко! Тонка, ти си толкова добър с тази работа с прехвърлянето на пясъка, че можеш да го правиш и с вила. Само ти Чък Норис. Можете. Приятелю, здравей, как се казваш? Казвам се Станислав. Как ти казват тук? Ми Станислав обикновено. Станислав, какви сте животни? Това е адък си. Това вид антилопа ли е? Антилопи са. Един адък си е счупил рога. Така го докараха. С дефект. Е, да го върнем. Така. Има ли гаранция? Така се е родил. Ти работиш от колко години тук? Некъде към 35 години. Имал ли си стресова ситуация някога през тия 30 и кусор години? Е, получувало се. Агресивни ли са? Е, агресивни са. Сериозно? Ми да. И с тия роги? Отваряш си очите, като влизаш при тях още ги наблюдаваш. Иначе си закъсал. Значи това си е много сериозна работа. Това не е. Как да не е сериозно, бе. Това е отговорна работа. Значи ти буквално рискуваш здравето си. Рискуваш го как колегата. Единият етинг го беше намушил. И пак добре, че остана жив. Животно, бе, пази си територията. В колко часа идваш на работа? Обикновено 6:30 съм тук. Как 6:30? Еми толкова. Гордееш ли се с работата, която вършиш тук в зоопарка? Какво се гордееш? Това си е работа, като всяка друга. А на тебе не ти ли писва тук по цял ден с тия животни? Писне, не писне, това е работа. Ти си късметия, ти работиш най-якия район в зоопарка. Тук виж какви дарадончици пускат, те не миришкат. А тия колеги твоите при хипопотамите и слоновете, знаеш ли какъв ужас е там? Има баня, бе, къпеш си, ставаш и си заминаваш. Много готин човек си, да си жив и здрав и ти пожелавам всяко едно животно да изпълнява каквото му наредиш. Ти си шефа тук, нали знаеш? Нема кой друг. Аз знам. Сивия кардинал на зоопарка, столичния. Сега ще отида и ще посетя клетките на маймуните, даже ни викат, отиваме. Как се казваш, брато? Дани. И аз се казвам Дани. Изговаряш за кое? За кое живот? За маймуните. Това е второто хранене. Ей, колко пъти? Чакай, бе, то няма обяд, второ хранене. Какви си тия работи? Те идат 3 пъти на ден. Ма какъв е тоя пълен пансион? Пансион, наистина. Ма то мирише на вкусно. Аз бих ял от тая храна, между другото. Те какво ядат? Ами те са все ядни, всичко си ядат. Месо, яйца, зеленчуци, плодове. Те са много добречки и умни. А може ли да ги галиш? Може, да. А ако те охапят? Не, не хапате. Сигурен ли си? Да, да, да. Ти така ще кажеш. Колко маймуни има вътре? 7.
Само 7. Това 7. Цялото за 7 маймуни. Да. А това само зеленчуците, после ми плодове. И това... Ма вие... Ма господине, Дани... Вие чухте ли, уважаеми зрители? Тази цялата кофа е за 7 маймуни. Това им е второто хранене за деня. И това е първата част на второто им хранене. Какво става тук? Сега затваряме, да не избягат, нали? Да. Тази маймунка как се казва? Бруно. Бруно. И Бруно си го отгледал на ръка. Колегите всичките, да, на ръка сме отгледали, защото майката я отхвърли. О, виж как си гушнал пащицата. Тя може да носва, тя може да си няма. Мога ли аз да пипна нещо? Може, да. О, милото. Не, хора, това е най-милото нещо, което ми се е случило в последния час. Е, това е шефа Додо. Той е тартора на групата. А защо е шеф? Защото е най-голям и най-стар, или? И най-голям е, да, и най-стар също ме виждам. Виж каква опашка има мощна. Значи другите ще изчакат първо шефа да отиде да се наеде. Ами не, той е добър шеф. Дава, да, да, и другите. Е така, дай, ако искаш, това е Дани. Дани? И да. Той е Дани? Да. Дани, заповядай. Искаш ли мезе към сиренето? Това е ориз. А, ориз? Ориз се, да, варен. Ох, как мляскат. Нели, не ми се прияде. Нали? Виж как седи шефа отгоре и гледа, вика то само ако ми взема ориз, какви плесници ще изяде. Ти само за маймуните ли отговаряш? Да, сектор примати. Ами сутрин се идва, първо се оглеждат животните, ли всичко наред, дали са добре. След това почистване, приготвяне на храна, после малко обяд, после се занимаваме с тях. В смисъл, играете ли? Играем си с тях, гледаме да ги обучаваме, правим играчки от най-различни работи. Кое е най-трудното в твоята дейност? Ами честно казано, чистенето. Не всеки може да държи на тази миризма. Коя е най-възрастната маймуна? Додо, шефа? Да, Додо, ето го. На колко е? Той е 16. 16? 17, да. Мале, той скоро ще има пълнолетие. Да. Те до колко живеят капуцините? 40 години. 40? Да. Леле, бате, вие ще остарете заедно тук. Да. Нещо агресивен ми изглеждаш. Ще те снимам за моя син. Габчо, виж тате какво е това. Това е звездата на шоуто, приятели. Да не се обърнем, брат. Не, няма, няма. Сигурен ли си? Да, да. Аз не съм. Стабилни са, няма страшно. Ти не дай да вдигаш повече от 2 км в час, че ще се обърнем. 40 дига. 40? Да. Е, това е във фантазиите ти. Дигал съм ги. Нашия оператор прави кардио в момента. Няма ти да дадем повече пари за тази работа, но... Ай, а това кой е? Е, това е наша котка. Маша. Е ти картофче. Случва ли ти се някоя маймуна по-сърдита да дойде да те препляска по врата, примерно? Може? Ами не, не се е случило. Да ме зашамароса. Виж, котката седи и ми взем място. Виж, аз ти казвам, че жените те харесват. Това е барс, планински леопард, аз това животно е да. Много сериозно. А те ли е страх? Не, не ме е страх, защото имам опит бил съм и в друг зоопарк. В този другия зоопарк даже имах още по-близка среща с животни. Влизах при... В клетката? Вътре в клетките. С всяко едно животно подхождам с голям респект. И се стремя възможно най-да съм щадящ към тях и да не ги притеснявам. Мария Тереза ми е името. А Мария Тереза, означава ли, че си имаш две заплати? За съжаление, не. Да вдигнете заплатата на Мария Тереза. Голяма част от хората, които работим тук, така да се каже, не е заради заплащането, а е просто защото обичаме животните, изпитваме удоволствие от това да се грижим за животните и животните се чувстват добре. Ти от колко време работиш в зоопарка? 20 години. 20 години, добър ден. Животните или хората са по-човечни? А, животните. Хората не са човечни, само израз. Особено напоследък. Хората, ние уж се хвалиме, че сме човечни, няма пък. Правим точно обратното. Какво ти харесва в животните? Ако не те харесва, не идва. Ако те харесва, нямаш никакъв проблем. Просто, тоест, те са открити. Просто не бива да го лъжеш, защото излъжеш ли го, ще те запомни, че си го излъгал и повече може да не си спечелиш никога доверието. Плакала ли си някога за животно? Тигрицата ми скоро почина от старост. Изживяла си годините, всичко е окей, хубаво е живяла, аз съм я гледала. Обаче почва да ти липсва. Това са 19-20 години, които. Аз не съм я оставила никога. Това ли е най-трудното всъщност твоята работа, тази привързаност, която ти имаш към животното? Най-трудното е, ако губиш животно, което е по-младо. Когато не можеш нищо да направиш, а пък животното
си заминавам. Може ли да ни дадеш някакъв съвет, ако попаднем в ситуация, да речем дали в дивата природа или някое враждебно куче, има ли някаква реакция, която ние трябва така да изпълним, за да не предизвикваме конфликта да се разрасне повече? Значи в дивата природа по принцип никога не се обръща гръб на животното, което е срещу тебе. Ако ще отстъпваш, трябва да е назад просто за нещом. Тоест на животно гръб не се обръща? Гръб не се обръща, най-малкото ти трябва да знаеш какво прави животното. Повече можеш да реагираш, ако знаеш какво прави, а не ако си тръгнеш и не знаеш какво става зад гръба ти. Защото животното е по-бързо от тебе и ще стигне. Колко години работите тук в зоопарка? От 97 година. Кое от така вашия богат житейски опит тук в зоопарка е най-тегаво? Тук не може да работи всеки. Някой трябва да има нещо в сърцето, някаква искра, която да го прекара през трудностите на работата, също така на ниското заплащане, до голяма степен неразбирането на обществеността и на собственика за специфичната дейност, която тече тук. Защото това е един затворен обект, в него се случва всичко. И радост, и скръб, и раждане, и смърт, и в същото време се гледа на зоопарка като на някаква атракция, а това не е така. Поздравявам ви за това, което правите, за грижите, които полагате за всички животни. Благодаря. Със сигурност знам, че не е лесно, но пък, както вие казахте, или го носиш в сърцето си, или не. Трябва да го носиш, за да можеш да прекараш всички тези трудности. Иначе имаме много хора, които казват: ох, аз много обичам животните. Аз вкъщи имам 400 литров аквариум, гледам там еди какво си. И когато дойдат тука и видят кръвта от месото и плъковете и си казват: ама не, аз не мога да работя тук. Ти трябва да осъзнаеш, че човека е просто брънка от цялата верига. Ние сме едно малко зрънце в цялата вселена, всеки един от нас и всички заедно. Трябва да се научим да си уважаваме живите същества, които са на 2, 4, 5, 20 крака, колкото толкова.